Здравейте, приятели! Laptop.bg ви представя днес Dell Latitude E6520. Разбира се, моделите от Latitude серията имат сходен дизайн, така че E5520, E54 и 6420 са модели с сходен външен вид и технически характеристики. Тук говорим за най-високият бизнес клас на лаптопите на Dell. Знаем, Dell Latitude, това е определено серия, която си заслужава внимание тогава, когато говорим за машини с високо качество, здравина, както и висока производителност. Техническите характеристики на тези лаптопи задоволяват потребителите. Нека обаче обърнем малко по-детайлно внимание на всеки един от тези компоненти. Когато говорим за здравина на конструкцията, когато говорим за сигурност на лаптопа и информацията в него, трябва да споменем магнезиевите, алуминиеви и цинкови компоненти, участващи в направата на този лаптоп. Дъното на лаптопа е изцяло изградено от магнезии. Тогава, когато говорим за E6520 моделите, имаме пластмаса при E5520 лаптопите. Във вътрешната част разполагаме с пластмаса, която обаче има много интересно гумирано покритие, много приятно на допир. Можем да поставим абсолютно комфортно дланите си върху този лаптоп. За сметка на това обаче отново метал ни очаква в горната част на дисплея, както и в пантите, които са направени много стегнати, така че както виждате, без да придържам лаптопа допълнително, спокойно мога да боравя с дисплея и неговите панти. Тук имаме 15,6 инчов лаптоп с възможност и матрицата да бъде стандартната 1366 по 768 пиксела или Full HD 1920 по 1080 пиксела, отново в 16 към 9 формат, удобен за мултимедия и просторен за работа с много прозорци. Също така цифрова клавиатура. Трябва да споменем, че клавиатурата е направена на изключително добро ниво. Ние сме впечатлени от нейната сигурност, стабилност, плюс това, че тя има вградена светодиодна подсветка. Не е подминато и TrackPoint устройството, което е добавено по стандарт в тези бизнес модели, се добавя такова. Магнезиева рамка обхваща не само дисплея, но и долната част на корпуса, така че информацията в лаптопа да е напълно защитена, компонентите на компютъра също. Клавиатурата също така е защитена срещу разливане на течности върху нея. Разполагаме с тъчпад, който би могъл да бъде малко по-широк в интерес на истината, но пък за сметка на това не можем да се оплачем от неговата чувствителност, от приятните меки бутони, както и от мултитъч функциите, с които той разполага. Техническите характеристики също са на много високо ниво. Говорим за Intel Core i процесори от висок клас, Intel Core i3, Core i5 или Core i7 налични в тази серия. Заедно с вграденият Intel HD 3000 графичен ускорител можете да разчитате и на графиката на Nvidia, NVS видеокартите, които могат да ви осигурят една много добра графична производителност в случай, че имате нужда от такава, естествено, както и голям обем на батериите. Могат да достигат до 9 клетъчни, като времето за работа надминава 4 часа в зависимост от потреблението, което използвате в момента. Това, което ни предлага като портове този модел, също е на отлично ниво. Разполагаме с множество възможности да защитим системата като Smart Card Slot, както и отличен софтуер от Dell, предоставен за целта. Също така имаме комбиниран аудиожак, USB порт от едната страна, VGA комбиниран, както и интересни портове в ъглите на лаптопа. Имаме още един USB порт, т.е. от едната страна 2 плюс още 2 от другата. Това прави общо 4 USB порта. Единият от тях също така е комбиниран с eSATA порт. HDMI порта също е наличен. Имаме и FireWire 1394 порт за връзка с дигитална видеокамера или външна звукова карта. Имаме Express Card Slot, имаме естествено четец за карти памет. Не бива също така да подминаваме и възможността да заменим оптичното устройство с батерия или допълнителен твърд диск.
като аксесуари, предоставени от Dell, които можем да закупим допълнително, така че да улесним работата си, типично за този висок клас бизнес модели. Всичко това в Dell Inspiron E6520. Голяма разновидност на тези модели E5520, E5420 и E6420 също са от този клас, така че заповядайте на Laptop.bg, за да видите повече за тях и да разберете нещо повече за тяхната цена.